бих искал да кажа, че Гергана е един страхотен приятел. И както тогава, както сега, надявам се и в бъдеще. С тази разлика, че малкото момиче от рок-концертите вече е една красива, успешна и целеустремена дама, до която стои един мъж, който ме научи, че зад чаровната усмивка и спокойствието на тибетски монах е възможно да стои най-всеотдайният човек, когото познавам. Човек, който може да намери от пулмолог до теникиджия за отрицателно време. Истината е, че двамата, колкото и да си приличате, толкова се и различавате на моменти, дори сте пълни противоположности понякога, но именно тези ваши различия, те правят вашите отношения по-цялостни, по-истински. Те ви правят една перфектна двойка. Или поне ви правяха перфектната двойка до днес. Защото от днес сте перфектното семейство. Семейство, на което пожелавам много да се обича, да сбъдва, да мечтае. Семейство, което да създаде едни също толкова усмихнати, също толкова прекрасни палавници, на които да предадете своите най-добри качества. А сега бих искал да дам думата и на кумата. Благодаря, куме. Ще започна хронологично с човека, когото познавам от почти 10 години. Гери. Ти си една искрена, съобразителна и изключително чиста душа. Бъди все така истинска, все така добра и все така уверена в себе си. Роси, за никого от тук присъстващите не е тайна, че ти определено имаш вкус за жени. Ти си мил, ти си уравновесен, ти си отговорен и винаги си толкова усмихнат. И на двама ви искам да благодаря за това, което сте. Вие, Гергана, съгласна ли си да приемете Ростислав за свой съпруг, приятел и партньор в живота си? Да му дадете спокойствие, усмивка и топлина в трудните моменти. Да бъдете до него завинаги. Да, съгласна съм. А вие, Ростислав, приемате ли за законна съпруга Гергана, като обещавате да бъдете нейна опора и закрила във вашият съвместен семейен живот? Да. В отговор на вашето желание, уважаеми младоженци, е изготвен и необходимият акт за сключване на граждански брак. За да бъде законно оформен той, ще помоля младоженците и техните кумове да го подпишат. В
качеството си на длъжностно лице по гражданско състояние обявявам бракът между Ростислав Руменов Топалски и Гергана Сергеева Димитрова за сключен! Ростислав, целунете своята булка! Ще помоля кумът да поднесе брашните халки на младото семейство, за да си ги разменят, вричайки се в вярност. И а сега да чуем горчиво ли е виното? Горчиво! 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 Горчиво!
Can I take you? And can I make you? Can I make you want me all the time? Say, will you take me? Всички заедно! Бъди жив и здрав, успешен, само сбъднати мечти ти желаем всички ние! Браво! Браво! Надявам се снимка имаме с младоженците ни. Ще си продължим напред. Имаме още и поздрави, уважаеми гости. Куме, а нещо да добавиш имаш ли? Разбира се. Нали знаете, казват, че последната дума винаги трябва да е на мъжа. Макар и тя да е да, добре. Истината е, че може да не сме се запознали по най-неочаквания начин, може да не сме имали някакви случки да спасяваме баби от горящи сгради заедно, но сме имали едни изключително весели и изключително красиви моменти заедно. И с Ани искаме да ви обещаем, че ще бъдем до вас в всички предстоящи хубави мигове. А сега, на здраве за семейството Палски! Горчиво! Горчиво! Горчиво!